Изкуството в моята работа е в думите, в посоката, в визуализацията, в цветовете, в посланията. Скучните за някои хора теми могат да бъдат предадени по красив начин. Въпреки че започна с изкуствен интелект, аз леко ще го използвам в много лека негативна конотация, въпреки че разбира се, че всички използваме под една или друга форма, но изкуството не е в генерирания от AI сценарий, не е в генерирания от AI текст. Той може да бъде много добра основа, този генерирания, но щипката индивидуалност, щипката характер е това, в което аз намирам изкуство. Изкуственият интелект помага много, Абсолютно така. но той някакси уеднаквява. Той дига според мен стандарта, защото хората, които взаимодействат с него, имат много повече достъп до анализ на данни и така нататък, но всъщност колкото повече имаме изкуствен интелект, толкова повече имаме и ценността на индивидуалността. Точно така. Характерът е нещо, което отличава. С изкуствения интелект се хващаме за едни хубаво написани текстове, особено ако това не ни е силна страна, защото не е задължително всеки да умее да пише, но забравяме, че това не са нашите думи. Това е като, ето както си говорихме сега с твоя колега, филтрите на лицата, които се слагат на видеа и на снимки. Харесва ни този резултат, слагаме го, обаче това не сме ние.